Летящи столове, ритници и юмруци нарушиха шума на забързаното ежедневие. Тинейджери, черни качулки, маски, палки, боксове се появиха на върха на айсберга от насилие и агресия в обществото. Последваха обвинения в хулиганство, кражби и заплахи срещу връстници. И ако 1/8 се оказва видимата част на един айсберг, то въпросът е какво се крие под повърхността. Това са имитации, театрализации, драматизации, за да станеш център на внимание, но дълбоко психологически погледнато това е зов. Зов за помощ. Много често причината за агресията е момче или момиче, които не могат да си разделят. Това, че се чувстват безнаказани, могат да правят каквото си пожелаят. След нападенията в търговски центрове, записи от охранителни камери показаха и дръзко хулиганство на улицата. Група футболни фенове съблякаха и ритаха свои връстници заради спортните им пристрастия. Не е лицеприятна гледка. Причаквали са ги, нападнали са ги. Още едно момче е било с разбита глава. Те са били с тениски на ЦСК. Те са ги съблекли голи заради това, а другите фенове мислят, че са били на Левски. Възрастен мъж, който е бил на спирката на трамвая, също е бил пребит. Оказва се, подобни сюжети не са прецедент, а в тях се участват и пасивни наблюдатели. Доказва го Фейсбук група, създадена от Ирина Иванова. За отрицателно време са получени хиляди сигнали за глутници от момчета, които бродят в моловете. Не само бият, но унижават по-слабите и демонстрират безнаказаност. Не знам защо никой друг не е обърнал внимание и са игнорирали всички тези скандални прояви на побои, на насилие, включително хора да разказват за употреба и на оръжие и на всичко. Първо, моловете не са увеличили охраната си. Полицията твърди, че при тях сигнали почти липсват. В същото време градските власти, не знам дали са проучвали случаите, мълчанието е още едно лице на другото явление, че на страшно много хора това се случва, но те не желаят да се показват, не желаят публично да говорят за това, защото не чувстват, че някой прави нещо в отговор на техните сигнали. Всички сме свикнали на насилието в много форми и не го наричаме така, защото сме обръгнали. Насилието е повсеместно. Вижте живота в парламента и политическата ни система. Насилието е в икономиката, като начин, по който те принуждават да правиш неща, които не отговарят на интересите, но си принуден под икономически натиск. Вижте нещата в семейството, домашното насилие се удвои. Според психолога Пламен Димитров, зад примерите с бандите, които търсят по-слаби жертви, се крият дълбоки социално-обществени проблеми. Демонстрацията на сила върху по-слабия придава значимост и компенсира комплекса за малоценност на много нива. Поведението им показва, че са неглижирани, че няма около тях модели на поведение, които да им дават значимост, без да стигнат до крайности. Затова търсят театрални сцени. Мола е много подходящо място. Те дълго време са били безпомощни жертви на някаква друга форма на насилие или лишение, за да обърнат посоката към това да набият невинен граждан, защото им е направил забележка. В тази стая са разположени компютъра, на който се вижда записите от съседната стая, където са децата и психолога. Това са слушалките, от които се чува разговора. И тук секретаря, ако има съдия или разследващ полицай, записва това, което се чува от другата страна на стъклото. През стъклото децата не могат да ни видят, всъщност само ние ги виждаме. При работата с малолетни и непълнолетни могат да се прилагат 13 възпитателни мерки, разказва Ваня Цонкова от СДВР. Най-тежката е интернат, а по-леките предупредителни, като например ограничение за посещаване на определени места. Може да бъде назначен и обществен възпитател. Но най-големия брой са хулиганствата и увреждането на чуждо имущество извършват те и кражбите. Данните на СДВР показват, че от началото на годината са постъпили 13 сигнала за хулигански прояви в търговски центрове, а предходната година имало 9 случая. Пътят към корекция на поведението минава през детска педагогическа стая. На територията на София има 34 инспектора детска педагогическа стая, които за мен са крайно недостатъчни за тази профилактична работа. В доста голяма степен тези мерки се изпълняват. Наистина има родители, които не виждат смисъл
решават да обжалват решенията на комисията, но с това те не помагат на децата си. Често младежите са раздвоени между гласовете на родители, учители и възпитатели. Например, инспектора му говори едно, в местната комисия му говорят друго, а вкъщи му казват, я не ги слушай тия. В крайна сметка то нищо няма да се получи. До 2 години работим с тях и ако няма никаква друга проява, детето се сваля от отчети и повече никой не се занимава с него. Практиката на специалистите, които работят с младежи, извършили престъпления, показва, че каквито и мерки да се вземат, нищо не може да замести правилната семейна среда. Ако тя липсва, предпоставките провиненията да станат рецидив са големи. Липсва контрол на родителите върху това, което те правят по цял ден и това, че нямат достатъчно занимание в свободното си време. Законът за закрила на детето е разписано до кога могат да бъдат навън, до кога могат да посещават заведения и така нататък, което също не се спазва. След 9 часа навън не трябва да има никой непълнолетен. Възпитанието беше казано, че не е задача на образователната система, само образованието било. Берем плодовете, виждаме най-гнилите ябълки, а всъщност това го има отдавна и не се вземат мерки точно от същите, които твърдят, че сега ще решат проблема. От кадрите с насилие става ясно, че бандите показват боксови умения, а някои от момчетата вероятно са продукт на спортни зали. Айде малко да се чуват ударите. Браво! Без да стават някакви инциденти, искам леко маркиране. Иван Кръстанов е световен и европейски шампион по кикбокс. В момента работи активно с подрастващи. Треньор е на близо 100 деца в 81-во училище. Поддържа и собствен клуб с над 1000 активни спортисти. Шампионът също има обяснение на кадрите с юмруци и ритници, които хулиганите раздават гордо наляво и надясно. Тези деца по някакъв начин така нямат ясна цел в живота, която да следват. Определено не знаят къде да си упражняват агресията и по какъв начин да я упражняват. И мисля, че това си го обяснявам с липсата на спорт от ранна детска възраст. Иван Кръстанов споделя, че досега не е имало случаи на проявена агресия извън залата на децата, с които работи. Браво. Треньора също така е психолог. Той е и приятел на трениращите. Постоянно разговаряме, когато има някакви проблеми, се опитваме да поговорим с детето, търсиме контакт с родителите, ние сме в добри отношения с родителите, има постоянна комуникация, трябва да бъдем екип. А как се възпитава спортна етика в тях? Спортна етика се възпитава с личен пример за мен. Личен пример от нас, действащи шампиони, от нас треньорите, живите треньори, които сме по залите, с много разговори, с много примери. Съответно, тия деца трябва да се научат как да разграничават кое е редно и кое е нередно, кое е добро, кое е лошо. Постоянно има провокации по улицата, противно на всеобщото мнение. Като ме видите мене по улицата, изобщо не може да кажете, че съм световен европейски шампион по кикбокс. Аз и на мравката път правя. В залата децата се учат в духа на това да бъдат шампиони и да постигат високо спортно майсторство. Тук намират цел и мотивация. Трябва много добре да им обясним, че този бой не могат да го правят в училище по коридорите или извън училище по улиците. Те са наясно, че ударите са им силни. Те знаят как да ударят, знаят как да се предпазят. Опитваме се да им обясним, че това е недопустимо, така да се използват уменията на хора, които не са тренирали извън залата. За да се избегне опасността, бойните умения да се превърнат в инструмент за раздаване на улично правосъдие и агресия срещу по-слабия, съветът на треньора към родителите е да проучват добре мястото и хората, при които пращат децата си. Така ще могат да избегнат съмнителни зали, които заобикалят лицензионния режим. Да видят каква е историята на този клуб, има ли история, какви успехи има, кои са треньорите. Има клубове и клубове, има школи и просто някакви места, където не е ясно точно какво се тренира и каква е идеята на клуба и какво е мотото на самия клуб и на самата школа. Супер тренировка днеска, показах се много добри неща, много добра техника, добра игра. Искам да знаете, както всеки път говориме, всичко, което правим в залата, всичките техники си остават в залата, това ви е ясно. Поздравления, утре ви очаквам пак на тренировка. Въпреки че жертвите на агресия получават все повече гласност, а публичното говорене по темата се увеличава, то това далеч не означава, че някой в държавата обсъжда ефективни мерки и според психолога Пламен Димитров, страната ни все още е далеч от съвременните системи за психологическа помощ.
Нашите институции са средновековни по отношение качеството на живота и приоритетите, човека да е на предно място. Не, други са неща. Властта, контрола, парите. Ето един немец, който си плаща здравните осигуровки, може 6 пъти месечно да посещава специалисти. Терапия, превенция, обучение. Не санкции, затвори. Нашите затвори нямат никаква корективна ефективност. Видяхте с онзи случай с човека, който искаше да се върне на топло вкъщи и уби жена, така, за да го хванат. Но е по-скъпо да инвестираш в добрата част на човека, за да не се отвори дявола. Агресията е обикновено защитен механизъм, но примитивен. И по този начин се опитваме най-малкото да разтоварим напрежението или да си върнем на света онова, което ни е причинил. Ние сме най-агресивните същества на тая планета. Искаме и Марс да изядем. Ако молът е театралната сцена и летящите столове и умруците са сигнал за помощ, репресивните мерки ще помогнат най-малко и ако са единствения отговор, биха могли да работят дори с обратен знак. Истинската диагноза е поставена. Назряло е времето за истинско лечение.